Една мес система по определение, по международно определение, за да има правото да се нарече мес система, трябва да решава 11 задачи. И това са задачите, които са изброени тук. Трябва да може да управлява документите в производството, да упражнява контрол на състоянието и управлението на ресурсите в производството, т.е. на машините и на материалните запаси, да осъществява оперативно планиране на производството, да диспетчира производството, да управлява данните, които се въртат в производството, да управлява персонала в цеха, да контролира качеството на продукцията, да управлява производствените процеси, да управлява производствените фондове, да управлява ремонтите на оборудването, да позволява проследимост на историята на производството, проследимост на всичко, което сме произвели, да може да кажем от какво сме го произвели и кой го е произвел, и анализ на натоварването на ресурса. Тоест, когато една система иска да си сложи марката МЕС, трябва да покаже управление на тези 11 функции. И сега ние ще минем през всичките тези 11. И започваме с управление на документите, като тук искам да обърна внимание. Понеже в нашия план има тема управление на документите. Техноклас има самостоятелен модул за управление на документите и сигурно почти при всички го има, но не всички го използват. В диска, който имате, има копия от презентациите, които ще видиме, но обърнете внимание на този знак. На екрана, на който в началото на темата, където има този знак, това означава, че на диска има самостоятелна презентация по тази тема. Тоест, аз тук ще кажа две думи по темата управление на документите. Някой, ако иска по-подробно, може да види тази презентация. Ако му е интересно, може да се обади или да дойде в офиса и да коментира. Какви са функциите на модула за управление на документите? Това е функцията, която управлява всички документи, които се създават, издават от Техноклас. Може да им бъде назначен маршрут за съгласуване и на базата на този маршрут за съгласуване те попадат в пощата на съответния специалист, който трябва да съгласува документа, и оттам върви целият този процес. От този маршрут може да се пуснат документи, които не са технокласовски. Общо взето, това е целта на модула за управление на документите. И как най-просто функционира при печат, при даване функцията за печат. Системата създава документа в PDF и го праща в PDF-ския документ, и в пощата на този, който трябва да съгласува, се появява писмо с информация какъв документ е създаден, кой го е създал, кога го е създал, що за документ е това. А тук отдолу, ето тук долу, има линк към задачата за съгласуване, откъдето този, който трябва да съгласува, може да си отвори директно от писмото, от пощата, да си отвори екрана, да види този документ до сега какво съгласуване е минал, кой какви мнения е изказал, и съответно да може да го върне и да каже: вие изобщо не знаете за какво става въпрос, не пишете глупости, или да го потвърди и да мине на следващия етап на съгласуване. Може да види в архива различните документи, кой документ, кога е съгласуван, кой го е съгласувал. Ако това са документи, които имат такъв характер, примерно обновяване на номенклатури, системата пази регистри с старите версии на съответния документ.
функционалност, която има една система за управление на документите. И това е вътре в техноклас, модул, който може да бъде използван не само към MES системата, в целия техноклас. Но в MES системата този модул се управлява именно за функцията управление на документи. И тук по повод на това се управляват конструкторските спецификации, технологии и използвам повода, че казах технологии, за да обърна внимание. Модула за технологично проектиране в техноклас, модула, в който технология създава, проектира технологиите, в отличие от така наречените SAPAR системи, системи за автоматизирано проектиране, където целта на създаване на маршрутната технология е просто създаването на документа, създаването на технологията като документ. В техноклас целта на този процес е създаване на информацията за управление на производството. Тоест, това, което ще продължим нататък да коментираме, е немислимо, т.е. то е нереално, то лежи на основата на маршрутната технология. Тоест, от технолога трябва да има разбирането, че той създава информацията за управление на производството. Това чисто търговски ни изигра много лоша шега в РКК Енергия. Сигурно знаете, ние навсякъде се хвалиме, че работиме за завода за космически кораби на руснаците в Каральов, РКК Енергия. И направихме система за технологично проектиране на главната сборка. Тоест, последният етап, където сглобяват корабите, маршрутните технологии са няколко толкова дебели папки и има си своя специфика на технологично проектиране и ще говорим малко по-нататък и за това, но създадохме модул, който е бомбонче. Главният технолог на цеха беше този, който приемаше. Той щастливо, момчето, че е получил инструмента, за който е мечтал. Всичко прието, но за да започне експлоатация, трябваше да се подпише главният технолог. Показахме на главния технолог резултата. Вика, момчета, вие сте гениални. Вика, за живота си не съм виждал такова нещо. Не съм допускал, че това е възможно. Невероятни сте. Чудесно. Но аз няма да подпиша. Защо? И вика, вие искате аз да стана отговорен за производството. В момента, в който аз подпиша, ние започнем да работиме по този начин, технолозите стават отговорни за производството. Защото технолозите създават информацията, на базата на която производството след това се реализира. Викам точно така. Викам, на мен ми плащат да пиша технологии, а не да отговарям за производството. Аз отговарям, ето ги хартиите, тук е цял шкаф технологии, който иска да си прави космически кораби, да чете и да прави каквото иска. Викам, извинете ме. И не подписа. Но, разбирането е, че управлението на производството лежи на качеството на работата на технолога. Аз по образование, по всичко съм технолог, машиностроител. Осъзнавам това нещо и мисля, че именно това е ролята на технолога. От една страна, чисто технологично как трябва да бъде произведено, от друга страна, технологично как трябва да бъде управлявано производството, така че нещата да се случват. И там, където технолога се скрива зад своето документче и не създава тази информация, целият проблем, всичко се стоварва върху производствениците. Защото ако приемеме, че технолога си е спестил, да го начем, 1 байт информация да създаде, това в производството е 20 байта. 100 байта информация, която производството трябва да създаде, за да може да компенсира този 1 байт, който технолога не е създал. Това, че технолозите не дописват, т.е. те маркират просто. И след това производството, включително и технолозите, като управляващи производството при тях, те сами си създават работа на себе си. Вместо от
пълноценно създадена маршрутна технология, нали, производството да може да се управлява по-лесно и по-ефективно. Така, следващата тема от тези 11 теми е контрол на състоянието, управление на ресурсите на производството. Това са на кое работно място, какви машини има, в каква сменност са, с какви параметри са машините, такива производствени линии, машините с какви технически качества има, т.е. каква грапавост може да постигнат, каква точност могат да постигнат, каква екипировка е монтирана на линиите. Т.е. това в тази функция на МЕС системата се управлява тази информация, включително и наличностите в склада на цеха и в самия цех, какви материални запаси има. И стигаме до темата за планиране. Техноклас има 3 нива на планиране на производството. Първото е обемно планиране, второто е календарно, третото е оперативно. Обемното планиране, това е планиране, което така на едро може да каже може ли да поеме една поръчка, във времето как да разположим тази поръчка, доколко това влиза в капацитета на предприятието. Обемното планиране се използва най-вече за търговски нужди, когато има запитване, може ли да произведете еди какво си, и сравнително бързо да могат търговците, без много да питат производствениците, да кажат да, можем, ама тук има 2 поръчки, които някак си ще трябва да ги разместиме тях, ама ние с клиентите ще се разбереме. Второто е календарното планиране. Когато вече поръчките са разположени, календарното планиране е това планиране, което казва кой цех, кой ден какво трябва да започне да произвежда, кой ден какво трябва да е готово и това да бъде съгласувано в цялата верига на производството. Тоест, не цеха да почне в началото на месеца да произвежда детайли, които на монтажа ще му трябва чак в края на другия месец. А именно съгласуваност, която е с точност до ден между различните цехове и различните етапи на производството. И оперативното, това е вече планирането, което се изпълнява вътре в самия цех. Планирането, което всеки ден се осъществява или по няколко пъти на ден се осъществява вътре в самия цех, където трябва да разпределяме работата между хората. МЕС системите се занимават именно с оперативното планиране. Това е графика на Гант. Почти всички имате Гант, но това е Гант в цеха. Тоест, тук от лявата страна са машините, физическите машини, отгоре е календара и разполагането на нарядите по машини и време. Това е пак форма на Гант, която е тъмносините са цехови ордери, малките наряди са наряд за настройка, големия наряд е наряд за изпълнение.